Здравейте! Днес ще ви науча как на английски език да разкажете как се обличате сутрин за работа, ако сте жена. Обличам блузата си. I put on my blouse. Закопчавам я. С копчета. I button it up. Обличам си полата. I put on my skirt. Пъхам блузата в полата си. I tuck my blouse into my skirt. Закопчавам колана си с катарама. I fasten my belt with a buckle. Обличам си якито. I put on my jacket. Закопчавам ципа на якито. I zip up my jacket. Накрая връзвам връзките на обувките си. Finally, I tie my shoelaces. Ако имате нужда от някой, с който да се упражнявате да говорите на английски език, може да се свържете с мен на телефон 0882 39 63 76. Предлагам индивидуални онлайн уроци по разговорен английски език. Уроците се провеждат под форма на разговори на различни теми на английски език. Ако желаете, можете да ме последвате и на моята Facebook страница «Онлайн уроци по разговорен английски език».